Чувстваш ли се зациклил като хамстера, който обикаля, тръгнал е на някъде, но си остава на едно място? Задаваш ли си въпроси, каква е моята мисия на Земята, какво изобщо правя на Земята? Изпитваш ли болка, страх, тъга, несигурност? Задаваш ли си въпроси, какво ще се случи утре, дали ще се справя? 3 бързи техники, за да се върнеш тук и сега. Сложи ръка на сърцето си и изпитай всички чувства и емоции в тялото си. Дишай и издишай дълбоко. Стъпка 2. Напиши 3 неща, които ти носят радост и изпитвай силна благодарност от тях. Стъпка 3. Направи всеки ден поне един смел избор. И пробвай тези практики поне за 21 дена. Днес не е нужно да изкачаш планини, днес е нужно да слезеш от колелото. Напиши в коментар: аз избирам себе си.